Гордееме се с всичко. Ние сме много добро място, Синаговци. При нас има вода в изобилие, питейна вода. Имаме река, имаме язовир, да не говорим за гора, всякакъв вид гора. И Борова гора има, и друга. Така че зеленина и чист въздух в Синаговци, това е хубавото на селото. Реших да попътуваме и така за разходка. По-близка среща с фабрики и мини. Качват се в автобуса. Смирена, но с надежда, че все някога ще видя истински слон, съвсем мой. Знам който на камъни от цена. Опа! Abraça esse vizinho. Верно час. Нали сте надам? Нали? Разбрах, че това е било преди сцена. Да, имаше, беше сцена това. Тук се личи къде е било. И какво се е случвало? Не знам да го... Те къде са по-възрастните разправят, че музиката е свирила тук отгоре. Още по-преди от това казва, че е имало като лятно кино.
Вау! Са идвали тук вечерно време да гледат кино, но коя година е било, не знам, аз не си го спомням това. А тук е имало стълби? Да, тук стълбите се били от тази страна тук. Да се качват от отгоре, това е било някъде високо, е толкова. На това ниво е било. Да. Тук некога, ама аз това не помня. Не, аз това си го помням трибуна. Не викаше стари, това е трибуната. Ама Берове ония ден казва, че тук са дождали, всеки си взима по едно столче, идва тук и се гледаде кино. Па ние го гледахме отсреща и после го изместне тук. А вие помните ли, като е било сцена и е имало хоро? Помня за сцена, помним, па то не е било отдавна сцена. Сцената без камена сцена тук, това, Аз спомням, празниците, като дете тук за празниците идва тук. Еми сега искаме да я подновим за бъдещите празници. Идеална стена, мечта за всеки художник. Супер! Много ти благодаря за помощта. Искаш ли да ми помогнеш? А? Не. Защо трябва да натиснеш само едно копче? О, тя обожава да натиска копчета. Ето това копченце, натисни го и го задръж. Това. Тискай силно. Готово. Супер! Виж сега. Иха! Видя ли? Иха! Красота! Така. Спокойно. Спокойно, аз ще си работя, че ще си играеш през това време. Чу ли, миличка? Където си поискаш? Ами аз искам изгубени. И как ще го Ами ще видиш. След няколко дни ще видиш какво ще стане. Изненада.
Байдън. Байдън, байдън, байдън. Това е Лили, това не е Байдън. Дълъг сега да си влезе и през това. Хайде. Гаста, стой! Контакта, бе, виж контакта. Е така трябва. Те така трябва, ама знаеш какво трябва Я да пушти стане? леко надолу. Това е. Не, още малко наляво. Върни малко. Върни насам надесно. Телефона ми е заед да ти пусна. Бачкаме допреди малко, я занимаваме с нещо. Доволно ли? Харесва ли ти тази магия? Искам милостено. Добре. Дай ми го това. Чакай само да го отлепим. Ама да ни го скъсаш. Това е една от най-древните да ни шевици го символи. скъсаш. Няма да го скъсам. Ето този е един от най-древните символи. Казва се космическата костенурка. Много внедрен в чипровските килими. Заповядай. В различни носи. После пак ще си ги върна. Благодаря. Нищо. Само малко се изцапала, ама нищо. Добре, бурята приключи, няма щети. Само малко козметична намеса и можем да подхващаме нощна посмяна. Пеем за здраве, пеем за мир, за вислата водица, морската сила. Пеем за небето, за вестния безкрай, за цветята, за децата и за земния лаз. Искам само да ви покажа в какво се превръща нощем деня на моите домакини. Ако си мислите, че е лесно да приучаваш артиста дома си, не е така. Единствената добра новина е, че всичко това се случва докато те спинкат и имам още малко време да изгрева на слънцето да прибера всичката тази неразбория. Зората наближава.
Така, шаблонът ми е готов. Това е синаговци на глаголица, тъй като тази азбука е заредена с много силна целебна енергия. Реших да я поставя на стенописа. Много е важно абсолютно всяка буквичка да си има всички елементи на място. С това тук съм си подготвила за шаблона. И тъй като вече съмна, 6:25 малко изоставам с времето, защото е много важно да приключа с пръскането, докато детето спи, за да не ги диша тези спрейове. Айде сега отиваме на стената да пръскаме. И сега ще пръскаме с златен цвят космическата божествена азбука глаголица в пълен синхрон с изгрев в слънцето. Ето го. Черпим един синаговски изгрев. И се сещам за божествената песен на учителя Дънов. Божието слънце грее днес. Божието слънце грее днес. Божието слънце грее днес. За теб, България. Точно исках да включа елбейчицата като символ в стената. Бабо Ичи, откъде ти е тази възглавничка? Ами тази възглавничка ми е наследствена. От първа братовчетка на моята майка. Техните майки са сестри и тя много обичаше да шие. Постоянно шиеше и плетеше на една кука. И това е столовка, така наречената възглавничка за стол. Тоест това е значи едно поколение за тебе, ти си следващото, твоите деца, сега вече имаш внуци, значи това е четвърто поколение. Ами, горе-долу така излиза. Да. Супер, супер! Много ти благодаря! Ето сега подготвяме шевицата елбейчица по прототип на... Коя е тя? Ето тази, виж. По прототип на възглавничката от баба Ичи. Мелодия ми, ти знаеш ли, че съвсем скоро си тръгваме от Синаговци? Защо? Защото проекта Резиденция баба свършва. Ще ти бъде ли тъжно, като си тръгнем от тук? Да. На мен също. Защо си се плачка? Може и да плачкам. Най-вече за хората, с които се запознахме. Баба Ичи и дядо Мишо ще ми липсват. На тебе? Да. Да. Всички сме едно. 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 Включвайки се в програмата Резиденция баба, аз бях убедена, че ми предстои вълнуващ и обогатяващ обмен. Дойдох с нагласата, че искам да оставя нещо красиво и добро в село Синаговци и бях убедена, че ще си тръгна с нещо красиво и добро от тук. Вселенски закон. Родена съм в Бургас преди 35 години, а дъщеря ми във Франция преди 3 години. Живеем ту в моя роден град, ту в нейния. Мелодия, ти къде живееш сега? Ами ти колко в къщите имаш? Имам Синаговци, София,
Фланция, Бургас. Това са много в къщите. Колко? Много. Много. 4 в къщите. 4. Вау, се шуета. А на колко години си? На 3. На 3 години вече имаш 4 в къщите. Да. Се incroyable. Мерси beaucoup. Както аз, така и тя сме пример за типичните градски чада. Нямаме онези баби и дядовци, които да ни покажат различните таинства от живота на село. Аз така жадувам за тях. Държа да ги разкрия на дъщеря си, но за тази цел трябва първо самата аз да ги открия. И това се случи именно тук, в село Синаговци. Жадна за връзка с корена, тук успях да стана свидетел на истинското значение на шевицата катаница. Запознах се с семейства, които, сродявайки се, са запалили пламъка на взаимно уважение. Внучката е облечена в носия, създадена от бабата по бащина линия, а майката, горда снаха, с възхищение говори за това. Посетила съм 22 държави. Живяла съм на 15 населени места по света и у нас и смених общо 33 адреса. Синаговци е 34-тия ми, макар и само за месец. Това, което ми се случи през този един месец, е, че в дома на моите домакини, къщата залепена до кръчмата на кмета, както обичам да я наричам, аз получих усещане за дом и семейство. Освен това, този един месец се озовах в онзи импулс, завихрил се като торнадо от местни дейци и активисти, за който само бях чувала от разказите за време оно, когато читалищата са се раждали по отоманско време, за да спасят България в сърцата, умовете и душите на българите. През този месец се запознах с хора с невероятни съдби, истории и спомени. През този месец аз и дъщеря ми обменихме поздрави, усмивки, благи думи и вкусни гозби с синаговчаните, с които се запознахме. Сбъднах мечтата си детето ми да се запознае с автентичния образ на българските баба и дядо от село. Бабата, която въпреки безпощадния труд в градината, ще намери време и питка да умеси и топла манджа да сервира и компоти да направи, тъй в читалището да отиде да помогне с каквото може. Българският дядо, който ще запали трактора, ще поработи на нивата, пък ще се върне да нацепи дърва, да напълни вода от селската чешма за цялото домочадие, ще помогне на бабата с компотите и накрая ще си кажат по някоя блага дума пред телевизора, те ще си легнат, защото на следващия ден програмата не е по-малко заета. Исках да покажа на дъщеря си живота в българското село, за да се запали в нея от най-крехка възраст пламъка на трудолюбието, на уважението към семейството, на любов и благодарност към земята, на любознателност към традициите и корена. Всички тези неща аз не изучих в семейна среда, но пък се докоснах до тях, пътувайки по широкия свят и живейки с различни хора. Сега мога спокойно да потегля към Франция и да поливам при всяка възможност семенцето в зародиш, което беше посадено в детското сърце за любов към българското село. След няколко безсънни нощи по чертане на схеми на български живици, търсене на точните цветове и форми за рисунката на стената до спирката, няколко посрещнати изгрева, часове отсветяване под редуващите се слънчеви лъчи и гръмотевични бури, си тръгвам от село Синаговци с една мечта. В България да не остане ни едно село без дете и ни едно дете без село. Добре се получило. Браво, браво. Ти не слагаш правилно ударението. Браво. Не, Марк не пипай, Леле. Синаговци, мамо, добре дошли в Синаговци. Изненадата такава както и за вас, тъй като рисувайки под мелона нямах възможност да се изреча да видя цялата картинка. Така че много се радвам, че споделяме този момент на
прозрение какво аджеба се е случило. Исках да отдам чест на всички наши предци, които с най-голямото търпение на света год по год са изграждали изображения, които са служили на всичкото отгоре като амулет. Много бих искала тази стена за вашето село да е един амулет за благоденствие, за единение, за здрав род, здрава реколта. Супер много ме трогна и ме впечатли цялото съдействие на всички хора, които се включиха в това, тази стена в момента да е в този вид. И за да отдам чест на тези хора, направих една съпътстваща изложба, в която съм запечатала всички процеси, за да стигнем до този финален, до тази финална визия. Историческия музей в Видин, и където има една впечатляваща изложба с шивици от Видинско. Препоръчвам я на всички, с много привлекателното име "Сътворена от жена", да се види и знае. Шивиците, които съм вплела, по-голямата част от тях в буквите, съм взела именно от тази изложба. И това също, което най-много ме заинтригува, че това е бивша сцена, бивша, която се надявам да стане бъдеща. И съвсем символично съм сложила тези мотиви на танцуващи шивици с едно пожелание към вас: да започнете отново всяка неделя да виете тук хора. Аз ви благодаря. Разбира се, как?